Как работи системата Dinitrol? Ето, това е една Toyota 2011, на която задния мост има ръждичка. Всички са така, нищо страшно. Почистили сме едрата ръжда. Останала е много ситна. Ето е как изглежда. Така, първата стъпка е нанасене на Dinitrol ML. Това е един много мощен инхибитор на ръжда. Идеята му е да проникне много дълбоко в порите на ръждата, да изгони влагата, за да може следващия слой отгоре да запечати и да спре ръждата. Става дума за един мощен химически процес, при който се блокира, изолира се анод и катод, да не може да преминават електрони между тях. По този начин ръждата спира да действа. Тя просто не може да се развива повече. Става пасивна, пасивира се. И след това отгоре го запечатваме. Аз предпочитам 31-25 като втора стъпка. И третата стъпка вече е 49-41. По този начин ръждата се спира на 100% навсякъде. Навсякъде, където има ръждичка. Ето така, минаваме. Ако някъде ръждата е изпила Dinitrol ML, можем да го повториме. И така го оставяме 24 часа да прониква. След това ще ви покажа следващите стъпки. Ето как изглежда покритието след 24 часа. Инхибитора ML е проникнал дълбоко в ръждата, вече е спрял химичния процес, изгонил е влагата и е готово за нанасене на защитните финални покрития. Тук има един много тънък момент при работа с Dinitrol ML. Ние пръскаме цялата повърхност с ML. Само че тук в тази част, където е ръждата, ML прониква. А тук, където имаме здрава боя, ML стои отгоре, ето го като слой мазен филм. Виждате ли го? Ето го. Така, сега, основният проблем при работа с Dinitrol е, че този излишен слой трябва да се премахне преди да се пръска. Много колеги ми се обаждат, много хора ми пишат, когато напръскат директно с финалния слой, той не може да се закрепи в тези места, защото този ML не му дава възможност да направи адхезия с повърхността. Ето така забърсваме, почистваме. Това, което е проникнало, то вече е вътре и си е свършило работата. А там, където е излишно, трябва да се събере преди да се пръска. Ако има